Когато видите тази комбинирана бормашина, ще разберете какво означава да спестите време и усилия. Попаднах на нея случайно. Тази малка джаджа може да ви се стори невзрачна, но е невероятно полезна. С тази бормашина 3 в 1 не е нужно да пробивате дупки отново и отново. Просто я прикрепете към електрическата си бормашина и можете да пробивате отново и отново. Независимо дали пробивате алуминий, мед, желязо, дърво, мебели или стени, пробиването е изключително лесно. Невероятно бързо и ефикасно е. След пробиване просто поставете винта и сте готови. Ръчна бормашина също може да свърши работата. Докато някои хора може да не знаят как да използвате метчик, всеки може да използва бормашина. Невероятно практична е, най-хубавото е, че доставката е безплатна. Ако се интересувате, не забравяйте да я разгледате.